Япата! Тук е дета. Няма право да кара с повече от 25 км в час, да кара с... Глей, виж как и... Трябва ли е губет? Да, в принцип трябва да е губет. Макар че се изпъна... Защото тя връща назад това. Как ще се прибие някъде, после ще да вадеха. Пак ти превозят средства. С 70 км в час. С 70, да, бяха снимали такава идиотка пак. Гледай, с 74. Това абсолютно е наказуемо и не знам кой би могъл да я накаже сега. Няма номера, няма нищо. Гледай, 70 км в час. Ама гледай как и се е такова това. Тя ще се пребие от тия скорости вече. Сега ще се качва на магистралата ли, бе? По-вие би питни, бе? Ти трябва... Погледни, бе! Ма те една такава я бяха снимали по това. Обаче, що никой не е би битка? Аз ако съм те ще крикна в дясно, че ще е подпра лакета набързо. Освен да е някаква полицайка. И друго обяснение нямам. А тя минава тук, защото няма локално. И т.е. аз камиона няма право да кара толкова бързо. Едно време по най-точно време бяха забранили камионите да се движат в втора и трета лента. Само в крайната лента. Да ми купиш един електрически газ по магистралата. Тя, защото тя върви направо, видиш. Защото като се сви? Защото не иска долу да ходи. Не, ние. Ние защо сме се Да, свили? проекта. Откъде ми изникна? От непрекъснатата беше. Както и сега, виж как.